Фирма Зелена вълна представя Безопасност на движението. Интензивен видеокурс. Кръстовище се образува от пресичането, сливането или разделянето на няколко пътя на едно равнище. Когато едно кръстовище не е сигнализирано с пътни знаци за предимство, то се нарича кръстовище на равнозначни пътища. Кръстовище, на което няма път с предимство, се нарича кръстовище на равнозначни пътища. На такова кръстовище се прилага правилото на десния. Това означава, че водачът на пътно превозно средство е длъжен да пропусне превозните средства, които се намират или приближават от дясната му страна. Правилото на дясно стоящия се прилага независимо от формата на кръстовището. Кръгово движение. Правилото на дясно стоящия се прилага независимо от формата на кръстовището. Т-образно. Независимо кое превозно средство е по-близо до кръстовището. Правилото на дясностоящия се прилага независимо от посоката на движение на превозните средства. Правилото на дясностоящия се прилага независимо от броя на превозните средства. Правилото на дясностоящия се прилага независимо, че превозното средство отдясно е в нарушение. На кръстовище на равнозначни пътища от правилото на дясностоящия се ръководят и водачите на трамваите. На кръстовище на равнозначни пътища правилото на дясностоящия не се прилага, ако едното превозно средство е релсово. На кръстовище, на което единият от пътищата е сигнализиран като път с предимство, водачите на пътни превозни средства от другите пътища са длъжни да пропуснат пътните превозни средства, които се движат по пътя с предимство. На кръстовище, регулирано с пътни знаци за предимство, първо преминават превозните средства по пътя с предимство, като завиващите наляво и в обратна посока дават път на движещия се направо и завиващия надясно. След тях преминават тези от пътя без предимство, като завиващите наляво и в обратна посока пропускат тези, които се движат направо или завиват надясно. Когато на кръстовище е указано, че пътят с предимство променя направлението си, водачите, които се намират на този път, се ръководят помежду си от правилото на десния. От същите правила се ръководят помежду си и водачите на превозните средства, които се намират на пътя без предимство. Водач на пътно превозно средство, което излиза от земен път на път с настилка, е длъжен да пропусне движещите се по пътя с настилка пътни превозни средства
Something gets in his way.